Писателят Милен Русков сподели вълнението си от признанието за труда си, което получи за втори път. Ами, добре се чувствам. Много се радвам, че спечелих наградата, че книгата ми е наградена. Това е признание за мен като автор и за художествените качества на книгата ми. Така че съм много благодарен на комисията на Елия Сканети, че предпочете моята книга за тази награда. Колко време работихте над произведението си? Как възникна идеята за него? 4 години и половина, може би. Идеята за книгата възникна от една стара снимка, която видях на един сайт и много ми хареса. Тя задвижи въображението ми. Чам Кория е творба, над която Русков работи вече 4 години. Става дума за вътрешно-политическите борби в България през 1920-те години и за опита на един човек някакси да мине между капките в това противопоставяне. Владислав Атанасов бе сред членовете на журито, което оценява всички кандидати за престижната титла. Той сподели, че изборът е бил изключително труден. Обикновено ние се водим в малка степен от това каква е литературата на самия Елия Сканети. Разбираемо е, че това не е конкурс по романи на Елия Сканети или за самата личност. Самия избор на романи, такива каквито са предоставени от издателството, е наистина случая съвсем личен избор. Но ние търсим всеобхватни творби, в които ярко да се отличава хуманизма на самото творчество на самия творец. Същевременно разбираемо, че търсим голямата книга, талантливо написаната книга, книгата, която има своите нюанси, своите литературни пластове. Тази книга, която отличава и която е достойна да бъде избрана сред многото, наистина не е лоши останали нейни съподгласници. Наградата Елия Сканети се учредява през 2005 година от Община Русе с съдействието на Международното дружество Елия Сканети и се връчва на 2 години в навечерието на народните будители, на съвременни български автори в областта на белетристиката и драматургията, чието творби носят хуманистичните послания, характерни за патрона на наградата.